Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес е време да отворим и втора книга за месец февруари. Нямам търпение, много се вълнувам. Надявам се да бъде отново една интересна книжка. Но тъй като хладнокръвно, както вече сте видяли, ми дойде малко повече, беше малко по-тежичка книга за четене. Бих се радвала да се падне нещо по-лекичко, но ще видим. Не знам точно какви книги бях се опаковала, вече малко съм позабравила. Отварям книгата, ето номер 2. Вълнувам се. Сега ще... Охо! Ай! Най-накрая стигнах и до тази книга. Пратеник на полумесеца на Йоана Вълчева. Ами... Тя ще бъде. Започвам да я чета и без това наистина я отлагах много дълго време. Ами няма да бъде много лека книжка, защото доколкото знам, тук се разказва за терористичен акт, но надявам се поне да има някаква любовна история, защото доколкото знам, Йоана Вълчева пише... трилъри с романтични трилъри. Мисля, че тя самата точно така ги нарича, романтични трилъри. Така че ще се радвам да има и малко любов тук, за да разпусна между по-тежките и сериозни теми. Да започваме! Прочетох книгата Пратеник на полумесеца на Йоана Вълчева и искам да ви кажа, че съм много приятно изненадана от тази книга. Очаквах да ми хареса, тъй като бях чела само положителни коментари за тази книга, но не очаквах да ми хареса толкова много. Истината е, че книгата много силно ме впечатли. Много приятно изненадана съм от стила на писане и изобщо от творчеството на Йоана Вълчева, въпреки че не съм чела другите и две книги. Тази беше уау книга, много ми допадна, наистина беше мой тип книга. В книгата се разказва за атентати, за терористични атентати, извършени от вербувани момчета, които са били отвличани като малки или по една или друга причина са останали сираци като малки момчета и една организация ги взима под своето крило и ги възпитава в вярата към Алах и в това, че те трябва да принесат живота си в жертва в името на Алах и в великата кауза, която те следят и в която вярват много силно. Книгата е доста, как да кажа, самата авторка си я описва като романтичен трилър, но на мен не ми беше много трилър, тъй като доста неща в книгата, които се случваха, аз ги предвиждах, че ще се случат по този начин, очаквах да се случат по този начин. Финала за мен също беше очакван. Отделно доста връзки между хората вътре и второстепенните герои, главните герои, предвиждах, че ще бъдат точно така. За мен не беше загадка кой на кого какъв се пада и изобщо пада ли се някакъв, като роднина имам предвид. Но това не развали приятното усещане от това да прочета историята. Историята беше много завладяваща, много интересна и отделно на това повдига едни много важни въпроси, свързани с тези терористични актове. Какво кара хората да прибягват до това? Как се случва изобщо целият процес, какъв е ответният удар и кой всъщност е терористът тук. Да,
Както написах в Goodreads, истината винаги има две гледни точки и тук в книгата това се вижда много ясно, че хората, които са набедени за терористи и хората, които се борят срещу тероризма, всъщност и в двете страни има жертви и насилници. Не само едната страна може да се окачестви като насилници, и другите като жертви или като спасители, а и в двете страни имат такива хора. И така беше много разтърсваща история. Препоръчвам вие да прочетете. Хубава любовна история има, тъй като споменах, че авторката си описва книгите като романтични трилъри. Любовната история за мен също беше очаквана, още от началото, от първите страници. Харесаха ми и образите, начина по който бяха описани, харесаха ми и изобщо действията, които се случват едно след друго, харесаха ми различните гледни точки. Аз харесвам книги, в които има историята се разказва през няколко гледни точки на няколко героя. Има един второстепенен герой, който се нарича Саив и аз много държа да го спомена. Тъй като когато ходих на представянето на тази книга, повечето хора, които бяха чели книгата, въпросите им бяха свързани единствено и само с любовната история между Али и Леонора. Леонора, мисля, че се казваше главната героиня. Да, любовта им е интересна, историята им е интересна. Финала беше доста сладникав, но определено очакван според мен от всички читатели или поне най-малкото са се надявали на такъв финал. Но мен лично много повече ме разтърси историята на Саив. Особено има една глава, в която е отделена за това как, по какъв начин и от кое семейство той е произлязъл и как е влязъл в тази схема за терористичните атаки. И в същото време ни го представят като един крайно завършен жесток убиец, като лошия герой до някъде. И хем е описан като лошия герой, хем той е истински брат на Али, въпреки че не са кръвни братя, по душата са братя и до последния си дъх си остават такива братя. И там много ми разтърси неговата история, не само заради начина по който той е бил изтръгнат от ръцете на майка си и от семейството си, но и заради нещо друго, което се случва. И много, много ми се искаше там да има малко, още малко от тази история. Малко по-подробна да беше описана. Но разбирам, че всъщност идеята на Йоана Вълчева е била по-скоро да наблегне върху любовта и върху между Али и Леонора и върху историята на Али, защото неговата история също е дълбоко депресираща и много тежка за едно малко дете на 6 години. Това, което му се случва и това, което трябва да преживее, и ти го разбираш защо той става такъв. Ти го разбираш защо той иска да бъде отмъстител и защо предприема този път. И в следващото време ти разбираш защо той претърпява такъв обрат в себе си и защо извършва нещата, които извършва в книгата, какво се случва. И тук отново подобно на Хладнокръвно бих казала, че имаше моменти, в които съчувствах. И ми бяха симпатични лошите, но не всички. Не всички, бих казала по-скоро в лицето на Али и до някъде в лицето на Саив. На мен ми стана тъжно за неговата съпа и за това, което му се случи. Защото там нещата също можеха да бъдат по малко по-различен начин, но може би ако бяха по
по-различен начин, щеше книгата да стане твърде сладникава и щеше да изгуби от трилърната нотка. Не знам дали да кажа нещо допълнително за книгата, за да не ви издавам твърде много, мисля, че казах доста. Надявам се да не съм ви дала някакви спойлери и се надявам да прочетете тази книга, защото книгата наистина си заслужава, много е добра, аз наистина не очаквах. И тъй като Йоана Вълчева на представенето, на което бях, сподели, че в момента пише нова книга, отново романтичен трилър, като тук историята ще се върти около археологията, ще има археолог. На мен ми стана много любопитно и интересно. И сега, след като прочетох тази книга, която толкова много ми хареса, вече съвсем нямам търпение за новата ѝ книга, така че Йоана, ако случайно гледаш това видео, в което силно се съмнявам, но все пак, ако някой те познава и реши да ти изпрати това видео, за да го изгледаш и ти го гледаш, молбата ми е, ами побързай с писането, нямам търпение и ще чакам да излезе новата ти книга и да я прочета. Благодаря ти много за тази книга. Така че, хора, препоръчвам ви книгата. Според мен е много добра. Смятам, че ще ви допадне. Не знам, може пък да има хора, на които да не им допадне заради любовната история, но като цяло книгата е доста дълбока. Не е просто романтика и не е просто една екшън история. Има повече дълбочина в нея и повече неща, върху които да се замисли. Благодаря ви, че отново изгледахте това видео до края. Пожелавам ви един прекрасен книжен ден от мен. Ще се радвам да се видим отново в следващото видео.